Това предаване на Евроком можете да гледате на страницата ни във Facebook Делници и в YouTube с HD, в HD формат. Казвам това, защото можете да задавате вашите въпроси към нашите гости, а днес най-напред при нас е докторът по право Борис Велев. Добър ден, добре дошли. Представител на Републиканци за България. Специалист по правните въпроси и се надяваме, че Републиканци за България наистина ще направи така, че да не говорим много често за промени в съдебната реформа, да не се занимаваме вече няколко години с доста познати въпроси, но за това ще говорим малко по-късно в нашето предаване. Все пак, мислите ли, че вие като един от членовете на Републиканци за България, тази партия ще отвори една чисто нова страница в политическия живот на България? Поне това, което става до този момент. Искрено се надявам това да бъде така и дори ще си позволя така да ви коригирам в анонс. Аз съм не само редови член на Републиканци за България, аз съм един от учредителите и съм член на Изпълнителния съвет. Добре, хубаво. Амбицията на тази нова политическа формация е точно тази, да бъдат поставени нови стандарти в политическия живот на страната. Става въпрос за един нов политически морал, който вярвам, че много наши сънародници, да не кажа всички наши сънародници, искат да видят. И за чието налагане считам, че е настъпило вече крайно време. Да. Ние сме свидетели как не само от нашата прохождаща политическа партия, но включително и други формации, които все още не са представени в парламента, полагат акцента на своите политически послания именно върху това. Нов политически морал. В крайна сметка дори държавният глава през последната година и половина постоянно поставя акцента именно върху тази необходимост. Все пак, вие се очертавате като един от амбициозните политически проекти в България, но ентусиазма трябва да го запазите през цялото време и амбицията да направите нещо добро за страната ни, защото вече 30 години всички идват и обещават, че наистина ще стане един малък край, ако те влязат в парламент. Политическият процес не е самоцелен. Той е свързан, разбира се, с много други секторни развития на страната. Политиката е шапката. Да. Политиката е покривалото на развитието на едно общество. Разбира се, политиката задава и дневния ред, и насоките за развитие. И за това е важно млади политически формации, които не са обременени, нови хора, които нямат минало в политиката, да получат право на глас. Право на глас имам предвид да имат съответното представителство в бъдещият български парламент. Защото са назрели такива времена, както казах и преди малко, че България има нужда от нови лица, които да наложат нов морал в политиката. И нека да не казваме нов морал, защото морал е една много нединамична ценност. Морал е нещо, което едно общество изгражда в продължение на столетия. Да наложат традиционния български морал. Да не сме свидетели на едно постоянно преливане от скандал в скандал и от един неразрешим проблем към друг. Добре, но това означава, че тази партия, Републиканци за България, не трябва да е лидерска, за да се случи това, за което вие говорите. Още на учредителното събрание учредителите и сегашният председател на партията заявиха категорично, че това няма да е лидерска партия. Какво се има предвид, че няма да е лидерска? Има се предвид, че в нея участват много експерти, които в съответните секторни политики имат и ще имат необходимата свобода да правят предложения, да изработват политики и надяваме се тези политики да могат да бъдат реализирани чрез едно представителство в бъдещият парламент. Така е, но вие като правист ще работите в сектор правосъдие в вашата партия. Какво трябва да се промени? Какви са вашите амбиции в това отношение? Не само на вас, но на целия екип, с който ще работите. В момента в нашата партия от няколко месеца насам тече между колегите юристи един задълбочен дебат за
полагане на акценти, къде трябва да попадне реформата в правораздаването, в правосъдната система и изобщо за поставяне на акценти в законодателната политика на страната. Ние сме изработили почти цяла програма, която ще бъде публикувана от Републиканци за България. Тя ще бъде и част от предизборната платформа на партията. Разбира се, става въпрос за един доста обемен документ, който е предназначен по-скоро за специализирана публика. Да. Едно кратко представяне. Също ще бъде изработено, то вече е почти готово и ще бъде публикувано включително на Фейсбук страницата на партията. Съвсем накратко мога да представя приоритетите на законодателните изменения, които ние предвиждаме. На първо място това са предложения за законови промени, които ще осигурят една по-голяма независимост на съдебната власт и по-конкретно на съда. Ще бъде дадена възможност съда да получи по-висока степен на възможност да се самоуправлява. Т.е. напълно да бъде откъснат от влиянията на другия основен играч в съдебната власт, прокуратурата. А това дали, извинявайте, че ви прекъсвам, това дали ще ни осигури, което казвате вие на нас, гражданите, един достъпен и справедлив процес? Достъпният и справедлив процес е резултата. За да стигнем до този резултат, трябва да видим пътя. Аз съм далеч от мисълта, че с тези предложения, които ще направим, че ще прокараме един нов път за справедливост. Това не би било коректно да се твърди. Той и в момента съществува този път. Въпросът е да бъде усъвършенстван, въпросът е доверието на гражданите в българската съдебна власт да бъде повишено, а това може да стане само когато съдът започне да работи по-ефективно. И тук имаме предвид трите основни сфери на правораздаването. Говорим както за гражданския, така и за наказателния, така и за административния процес. Ако позволите, мога да кажа още няколко думи за правната рамка на партията. Важно е да чуем вас. Поставяме акцентите също така и върху редица основни проблеми, които тормозят българския гражданин от десетилетия, които, за съжаление, до ден днешен не са намерили своето решение. Бих могъл да бъда и по-конкретен, защото винаги конкретиката е по-интересна за зрители, отколкото ако говорим за общи тези. Един от тези съществени въпроси е създаването на имотен регистър. Още от 2000-та година с закона за имотния регистър и кадастъра ние имаме една законодателна основа, която трябваше да създаде една правна, по-висока степен на правна сигурност в придобиването на недвижими имоти. За съжаление, това и до ден днешен не е така. А защо го няма все още? Повече от 21 години различни институции работят върху тази тема, но и до ден днешен на практика ние нямаме надежден имотен регистър. И това е един много съществен проблем. Той касае всеки един от нас. Защото той генерира правна несигурност на всички нива. А ако ми позволите да направя само един така... Ще бъде интересно да кажеш няколко думи за историята на този проблем, да. Един екскурс, ако ми позволите да направя, с историята на една също така постсоциалистическа държава, именно ГДР. След договора 4+2 през 1990 година, когато Федерална република Германия погълна бившата ГДР, първото нещо, което направиха новите управници върху територията на ГДР, беше да създадат един надежден имотен регистър. Защото недвижимата собственост е въз основа на недвижимата собственост се получават гаранциите за изпълнение на договорите, ипотеки и други вещни права. И затова германците поставиха акцента да създадат върху територията на ГДР един безупречен имотен регистър. Нещо, което при нас не се е случило и до ден днешен. Ние все още нямаме имотен регистър в този смисъл на думата. Какво означава имотен регистър? Имотен регистър означава, когато вземем определен недвижим имот,
да можем да проследиме неговата история от момента на възникването му до ден днешен. Да се видят всички негови предишни собственици. Вечни тежести, които са били учредявани върху този имот. При нас това и до ден днешен за огромна част от имотите е невъзможно. През 2000-та година българският законодател взе едно междинно решение, като каза, че имотния регистър ще бъде свързан с кадастъра и по този начин така този сериозен недък в системата на вписването ще бъде преодолян. Вече 21 години обаче това не се е случило. Ние имаме един кадастър, който е изключително грешен, който създава невероятни проблеми. И то не само в градовете, а също така говоря и за неурбанизирани територии, за селскостопански земи. И това генерира една правна несигурност. Същевременно, от друга страна, коректива на тази правна несигурност би следвало да бъде съдебната система. Но, за съжаление, и в тази област имаме едно толкова противоречиво законодателство и толкова неефективно законодателство, че гражданите нерядко губят правото си на собственост, загубват имотите си, защото нямат търпението, нямат финансовия ресурс да минат през всички инстанции, за да защитят собствеността. Но не ви ли се струва най-напред, господин Велев, че трябва да минем през проблемите, които съпътстват създаването на имотния регистър до сега, за да стигнем до едно наистина нормално решение? Много хора, вие сте прав, страдат от това. Да не кажа, почти всеки страда от това нещо. Значи, решаването на този проблем, разбира се, не може да стане с магическа пръчка. Затова е необходимо време, но мисля, че 21 години, откакто закона е влязъл в сила, беше един достатъчен период, в който проблемите трябваше да бъдат решени. Те частично са решени, но, за съжаление, много голяма част от тях остават. И отварят врата, широки врати отварят за правна несигурност. Ще си позволя само да дам един пример за зрителите на телевизия Евроком. В момента една от най-честите имотни измами, която става, е чрез кадастъра. Да си представим един недвижим имот, един парцел някъде на територията на България и изведнъж поради недобросъвестен служител на кадастъра или поради това, че съседа на този недвижим имот е ангажирал съответното влияние, изведнъж този имот бива залечен от кадастъра и попада в границите на съседният имот. И става собственост на... Той не става собственост, защото в закона за кадастъра и имотния регистър е записано изрично, че кадастъра, кадастралната карта на практика е едно изображение на реалната собственост. Да, тоест не би следвало кадастъра да създава право на собственост. Но създава неприятност. Но на практика става точно това. Защото, когато установите, че вашият имот е попаднал в границите на съседа ви, обръщате се към съответната кадастрална служба и искате поправка на кадастъра. Тя ви казва, да, разбира се, направете си проект за изменение на кадастъра и ако проектът ви отговаря на формалните изисквания, ние ще изменим кадастралната карта и кадастралните регистри. Гражданин отива при лице, което има съответната правоспособност да направи проекта за изменение на кадастъра. Това лице прави съответното предложение, внася се в кадастралната служба. Кадастъра казва да, чудесно, прекрасно, обаче има и съседни имоти, ще ги уведомим, за да видим дали те нямат нещо против. Напротив, това е изменение. Изведнъж се оказва, че съседа подава едно възражение и казва: не, това е моят имот. Оттам насетне кадастралната служба приключва и казва: има спор за собственост. В този момент гражданина има възможност да обжалва решението на съответната кадастрална служба. Обжалването е по административен ред. Минава през съответния административен съд, вероятно стига и до Върховният административен съд и Върховният административен съд постановява, че всъщност става въпрос за спор за собственост. И изобщо административният съд не е компетентен да разгледа това дело.
да бъде така добър гражданин, да заведе същото дело, само че по гражданско правен ред, да си предяви един реабилитационен иск. И разбирате, започват едни безкрайни съдебни процеси, които могат и десетилетия да траят. Добре, какви ще бъдат вашите конкретни предложения за разрешаването на тези проблеми? Нашите конкретни предложения са да бъде водеща роля в създаването на имотния регистър, да има партидата на самия имот, а не както е до момента името на приобретателя. Защото само по този начин може да се създаде съответната правна сигурност, да се направи проследимост на историята на този имот и едновременно с това трябва да има и надеждна връзка с кадастъра, за да може този имот на документи да бъде съотнесен точно къде се намира, къде се намират неговите граници, какви са неговите координати. Това е сложен процес, безспорно, но 21 години държава, член на Европейския съюз, не може да се справи с такъв основен въпрос. Но има нещо друго. Не трябва ли според вас агенцията по вписванията да проследява тези неща? Как върви? Агенция по вписванията се грижи за, е компетентна за администрирането на имотният регистър. А същевременно кадастъра е подчинен на Министерството на регионалното развитие. По закон е така, че тези две служби трябва да имат интензивен обмен помежду си и да обменят информация, която се осъществява на базата на така нареченият идентификатор на имота. Понеже заговорихме за това, голяма е ролята и на нотариусите в цялата тази работа. Нотариусите имат по-друго значение. Тяхната роля е друга. Тук говорим за администрирането на собствеността от държавните органи. По отношение на нотариусите, това е една отделна тема, но правната сигурност се създава именно от имотния регистър и от неговата безупречна връзка с кадастър. И, разбира се, трябва да има един кадастър, който е точен, а не както е в момента, една кадастрална карта, която е направена изключително неточно. В нея има страхотни грешки, особено в земеделските земи, което създава и невероятни проблеми на редица ползватели на земеделски земи, които примерно трябва да кандидатстват за европейски субсидии. Ние се спрехме на този проблем, защото наистина той е много важен за всеки един от нас. И може така, би това, ако направите в следващия парламент, наистина вие ще направите добро на много хора, защото не всички хора са правно грамотни. Знаете за какво става въпрос. И в край на краища ни трябва ли вече да има в нашата държава едни поставени срокове, в които да се вземат съответните решения? Защото сега някои неща продължават с години. Нашето право е изключително формалистично и то изобилства от какви ли не срокове, които в някои случаи се спазват, в повечето случаи не се спазват. Но срокът има дисциплиниращ ефект. Той има и наказващ съответното учреждение ефект. Много по-важно е ние да постигнем една държавна администрация, да изградим държавна администрация, която не се бои от срокове, а която е в услуга на гражданите. Да. И точно това е новия морал. Когато говорим за нов морал в политиката, имаме предвид и нов морал въобще в лицата, които отъждествяват тази държавна власт, които имат държавни функции. Какво е пречело през цялото това време за създаването на един наистина реален имотен регистър? Защо се налага да говорим толкова често за това? Вече 21 години, казвате вие. Това е един много сложен въпрос. В него се преплитат редица проблеми. Те са от чисто обективен характер, от субективен характер, но, за съжаление, там могат да се намерят и мотиви от конспиративен характер. Не знам дали е известно, вероятно не е известно на зрителите, че преди няколко години основна част от имотните измами с така наречените фалшиви нотариални актове ставаха винаги с нотариални актове, които са от едни определени книги по вписванията в имотния регистър. Това са едни книги от 1993 година, които са изчезнали. И почти всички нотариални актове, подправени, с които собственици се легитимират, бяха именно тези книги. Така че на този фон така не е далеч човек от мисълта и че има една
държавна целенасоченост да не бъде изграден такъв регистър. Колкото и неприятно да звучи. Ами все пак, вашата партия, поне от това, което съм слушал, до сега се стреми да има една симбиоза между опита, експертизата и, както казахте вие, хората с по-нова енергия, дано да успеете да направите нещо. Това е нашето желание и искрено се надяваме, че и така ще стане. В Републиканци за България, специално в сектора, в който аз се занимавам, който е свързан с предложения за законодателни инициативи, работят юристи, които са изключително мотивирани, които са млади, които имат идеи и знания за реализиране на тези предложения. Така, вие се оказахте и първата политическа партия, която вчера беше регистрирана. Преди вас имаше друга регистрация, но тя не беше на политическа партия. Цветанов излиза пред Борисов. Акта на подаване на документи за регистрация, разбира се, в него има известна символика, но той с нищо не е решаваш. Както знаеме, номерата, с които политическите партии и политическите формации участват на парламентарните избори, се раздават на случайен принцип от Централната избирателна комисия. Вчера вашият лидер, господин Цветанов, каза, че вашият стремеше, ние го излъчихме това, вие да станете един незаобиколим фактор в политиката и в живота на държавата. Как ще го постигнете обаче? Това зависи от българският избирател и най-вече от това дали ние ще успеем да спечелим неговото доверие. Най-трудното нещо и в политиката, и в живота е печеленето на доверие. От наша гледна точка ние ще направим всичко, което е по силите ни да спечелим това доверие, но разбира се, избирателят е този, който решава коя политическа сила да го представлява в парламента. Имаше един много приятен момент в интервюто на господин Цветанов, когато виждам сега пред сградата на ЦИК, че вие като че ли не вярвате много в сегашната социология и се опитвате да я преодолеете, защото 31 000, мисля, бяха подписите, нали толкова, колкото сте... Приблизително толкова се, да. Приблизително толкова, както каза господин Цветанов, това прави 1%. Това за вас добър старт ли на тези подписи? Лично, по мое мнение, не е добър старт, защото ние сме си поставили по-амбициозни цели от 1%. Целта не е 1%. Целта при всички случаи е влизане в броя подписи, парламента. Броя подписи наистина е респектиращ. Да се съберат 31 000 подписи за краткото време, с което разполагахме, не е никак лесна задача. И затова трябва да благодарим на организационните структури на партията по места и за труда на много наши съпартийци, които успяха да съберат тези подписи. Надявам се това да е някаква индикация за доверието, което биха ни гласували избирателите вече на предстоящите парламентарни избори. Вече имате ли календар за срещите, събитията, които ще организирате, въпреки че то ще бъде доста трудно в условията, в които се намираме в момента? Ето, виждате днес... Над 1000 са новите случаи с коронавирус. Да не се окаже така, че да има нови нерестриктивни мерки, които да попречат на голяма част от хората, които ще участват в тези избори, но не само на участниците, но и на нас, избирателите. Като не допуснат до една среща, трябва само да се разчита на медиите тогава. Безспорно, в сегашната ситуация провеждането на парламентарни избори е едно огромно предизвикателство. Всички политически партии, това важи не само за нас, разбира се, и за останалите участници в политическия процес, са изправени пред едни съвсем нови условия и, за съжаление, тези условия, реакцията в тези условия не винаги може да бъде предвидима и предполагам, че ще бъде необходимо да бъдат взети решения чисто от импровизационен характер. Защото епидемичната обстановка в страната е изключително динамична и в Европа е такава. Правилата, които важат днес, може да не важат утре, но това, което е
почти сигурно, че действително няма да могат да бъдат провеждани масови срещи с симпатизанти, с хора, които биха подкрепили нашия политически проект и затова ще трябват алтернативни методи за комуникация с тях. Ние имаме стратегия за презентиране на партията в интернет, чрез Фейсбук. Също така и предвиждаме да бъдат проведени в бъдеще уебинари по всички секторни политики. Ще успеете ли обаче, както заявихте в едно ваше изявление, да направите едно цялостно реформиране на правната и съдебна система в България? Цялостно реформиране не е необходимо. Да. Ние в Републиканци за България, по-специално юристите, казах, да. които работим, не живеем с мисълта, че ако влезем в следващия парламент, правото в Република България ще започне с нас. Много далеч сме от тази мисъл. Нашите предложения са насочени по-скоро в посока да бъдат усъвършенствани, да бъде усъвършенствана сегашната законодателна база, за да може да се създаде доверие на обществото в работата на съдебната власт. В никакъв случай не искам нашите потенциални избиратели и симпатизанти да остават с впечатлението, че ние сме за революционни промени в правната уредба. Правната уредба е нещо много сложно, тя е нещо традиционно и тя се създава в продължение на поколения. Но ако не го направите, как ще върнете доверието в институциите? Доверието в институциите може да бъде върнато само по един единствен начин. И това е, когато гражданина, въз основа на собствения си опит, установи, че държавните институции работят в негов интерес и че го подкрепят. Това е новия морал, за който говорих и за който ние в Републиканци за България постоянно слагаме акцента именно върху това преосмисляне на политическия процес. Много е интересно как ще се развият нещата и как ще реагира българският избирател, в това число и ние, на вашите идеи, намерения. Те трябва да бъдат направени на достъпен език и много близко до хората, за да могат те да усетят наистина, че някой ще започне да се грижи за тях. Точно така е. И това е особено трудно именно в сектор правосъдие, защото юридическият език е доста сложен със съответната терминология. Не всеки гражданин го владее, разбира и не е необходимо да го разбира. Затова ние сме се постарали политиката в сектор правосъдие да бъде представена на един много разбираем и достъпен език. Говорили ли сте за евентуална коалиция, съюзяване с други организации, подобни на вашата, при евентуално влизане в българския парламент? Към момента, може би и за това трябва да се мисли. Към момента висшият партиен орган, изпълнителният съвет на партията, не е обсъждал такива възможности и такива предложения. Ние имаме решение, че на парламентарните избори ще се явим самостоятелно. Да. Все пак тук при нас беше и бившият генерален консул в Чикаго, на България. Но на мен тогава, когато той гостува тук в студиото, ми направи впечатление, че като че ли и тази година няма да обърнем достатъчно внимание на българите в чужбина. Защото те са наистина един голям потенциал и от правна гледна точка възможно ли е да се направи нещо? Българите в чужбина са... не трябва да гледаме на тях само като на гласоподаватели, а като на български граждани, които имат специфични проблеми. И така в нашата партия ние се стараем първо да открием тези проблеми и да предложим адекватни политически решения. Но тъй като споменахме българите в чужбина именно в контекста на бъдещите избори, в правния съвет на нашата партия сме обсъждали включително и така възможността за отправяне на законодателно предложение да бъде създаден специален избирателен район само за българите в чужбина. Но... Тоест да бъде гарантирано, че гласовете, които идват от чужбина, ще отиват в конкретен избирателен район и от този избирателен район ще
има и съответното представителство в Народното събрание. Например, тъй като и трябва да вървим към финала, вие пак ще дойдете, ще продължим този разговор, защото започнахме с нещо, което е много интересно за всеки един българин. Имотния регистър е, трябва да ви кажа, трябва да бъде оправен веднъж завинаги. Се надяваме и на вас, младите хора, да свършите тази работа. Обаче преди малко президента е попитал Конституционния съд, цитирам, допустима ли е противоречива практика в кавички на парламента да променя закони? Малко преди да вляза в вашето студио и аз прочетох тази новина, това е едно много смислено питане на държавния глава към Конституционния съд, защото в последното десетилетие, и то най-вече последния парламент, наложи една много спорна и според мен е несъобразена с Конституцията практика, а именно да изменя важни закони чрез преходни и заключителни разпоредби на други закони. Да. Това, което веднага прави, сега. Това, което веднага прави впечатление, обстоятелството, че по този начин в важни, функционални за държавата закони се предприемат изменения, които не са минали през уредената в Конституцията законодателна процедура. И това си е една своеобразна форма на диктат на политическото мнозинство. На практика се гласуват закони под формата на укази, без необходимото обсъждане в парламента, без необходимите консултации, без да е възможно останалите участници в политическия процес да изкажат мнение и становище по даден законопроект. Няма там, да, там е така, вие сте прав. Обещавате ли обаче пред българските избиратели това да бъде коригирано, ако вие влезете в управлението на държавата? Ако републиканци за България влязат в управлението на държавата, юристите, които работим за партията, ще настояваме тази практика да бъде прекратена веднъж завинаги. Много ви благодаря. Дано да се ви чули добре нашите зрители. Пак ще ви поканим. Винаги времето е малко, трябваше да говорим и за други неща, доктор Велев, но следващия път времето е пред нас. До 4 април има много време. Благодаря ви, желая ви на вас и на вашите колеги успех и следващия път да поговорим вече за по-конкретни неща, свързани с сектора, който вие ще ръководите в Републиканци за България. Ръководите не е точната дума, сектора, в който вие ще давате мнение, ще обсъждате и предложения. И аз ви благодаря за поканата. Благодаря ви. Сега е време за реклама. Време за реклама.